Здравейте на всички! Аз съм Лина. Изчакайте да ви покажа Кари. Кари! Ела да кажеш здравейте! Това е Кари. И... е много послушна, затова няма да я безпокоя, докато си гриска кожената пръчка. От една страна обаче така е може би и по-добре, защото няма да се опита да изяде всички книги, които в момента съм разположила тук. Ако сте гледали видеоклипа ми с книжните ми цели за 2019 година, ще оставя линк към този видеоклип отдолу в информационната кутия. Значи знаете, че една от целите ми е да прочета всички книги, които съм получила благодарение на абонаментни кутии. А те не са малко. И аз съм човек на настроенията, така че чета книгите, когато просто ми дойде настроението за тях. Примерно, така беше ситуацията с 4-те цвета от магията на В.Е. Шлап. Имам я от май 2017 година, но я прочетох чак началото на 2018. Просто тогава ми дойде настроението да я чета. Няма някакъв точно определен ред на заглавията, които в момента ще видите. Рапсодия в Тоскана на Адам Шелф. Училище за добро и зло на Соман Чинани. Дано го произнасям правилно. Между другото, дано произнасям правилно абсолютно всяко едно име. Жестокост на Скот Бергштром. Стром? Да. Известен и мъртъв на Бен Елтън. Елайза и нейните чудовища на Франческа Запия. Небе в дълбините на Адриан Йънг. Момичето, което изпи луната на Кели Барнхил. Дневникът на един книжар на Шон Битъл. Игра на живот на Кен Гримлуд. Годината на оракула на Чарлз Сол. Трансформации на Благой Иванов. Далечна светлина на Софи Лагуна. Пожарникаря на Джо Хил. Дюи на Вики Майрън и Бред Уитър. Бляскавия двор на Ришел Мид. До всички момчета, които съм обичала, на Джени Хан. Най-доброто в теб на Колин Хувър. Зимна песен на С. Джей Джонс. Любов без съпротива на Жил Розие. И на 5 стъпки от теб на Рейчел Липинкот, Мики Долтри и Тобайас Яконис. Яконис? Надявам се видеоклипа да ви е бил интересен. Ако е така, му дайте един палец нагоре. И ако искате да видите други видеоклипове, винаги може да се абонирате за канала. Бутонът ще бъде някъде тук. Кари, аз ви желаем приятно четене и с вас ще се видим в следващия видеоклип. Чао!